Сега ще ви покажа в няколко лесни стъпки как се инсталира OVLON. Но първо трябва да проверим самите настройки на Windows, за да работи коректно програмата. Отиваме в Control Panel. Избираме Clock Language and Region. След това штракваме тук. Намираме Additional Settings. В Decimal трябва да бъде задължително точка, а подребата на числата трябва да бъде по този начин, без празни места помежду им. Също трябва да се направи и в Currency. Трябва да бъде точка и числото трябва да са наредени по този начин. След това даваме Apply. OK. Отново Apply. Ако използвате Windows 10, до контролния панел се стига най-лесно, когато натиснете десен бутон. Тук ви се показва списък с контролен панел. Там нататък следвате стъпките по същия начин. Сега преминаваме към инсталация на самия OVLON. За целта първо трябва да сте го свалили от сайта. Даваме Next. Тук има запитване какво да бъде инсталирано. Програмата засича дали имате инсталиран Firebird и ако имате не го инсталира, а ако нямате се инсталира автоматично. Давате Next. Място за инсталиране на OVLON по подразбиране е C EMGsoft OVLON. Ако желаете, може да изберете и друга директория. С това инсталацията завърши. Сега трябва да направим настройки за самия софтуер. Стартираме OVLON винаги първо, тъй като това конфигурира нашата база данни. Дава неуспешна връзка с базата данни, давате OK. Това е прозореца за настройка на базата данни. Имате възможност за база данни създаване или свързване, т.е. ако имате вече съществуваща, или нова база данни, бърза конфигурация. Но в нашия случай за тест е най-добре да изберем готова база данни магазин или готова база данни бар и ресторант. В зависимост от това какво ще тествате. Сега ще заредим база данни бар и ресторант. База се изтегля, изтегнато е приключило, давате OK. Изчакате се затвори програмата сама. С това е приключила инсталацията. Стартираме OVLON. Избирате някой от потребителите, които желаете. Срещу самото име на потребителя е записана и паролата. В този случай избираме admin с парола 100. С това вашият софтуер е готов за тестване.